Здравейте, днес ще играм Майнкрафт и това ще бъде втори епизод от нашия Survival. Мисля, че това е. Ето тук си има мина. Само, че това мисля, не си спомням изобщо, давно не съм качвал клипа, че това го скипнах, защото беше супер тъпо. Беше много скучно. Тези работи откъде има? Има флинт. Откъде бре? Добре, ние смисля да сега ще покупаем още малко в тази мина. Чакай малко бе, чакай бе, закъсали сме го от всекъде бе. Нарочно скипнах правенето на тази мина, беше супер скучно. Нямаше с какво да се бия. Дрънто ми е просто. Мисля, тази планина там да изследваме. Мисля, че ще бъде интересно. И ще видим какво ще се получи от тази планина. И ще си вземем тази захарна тръстика. Може да си направим захар. Така, добре. Ще го изследваме. Мислех, че това е пещера, но това се оказа, че не е пещера, обаче ще вземем пак тази захарна тръстика. 5 захарна тръстика. Дай това. Така, 6. Няма какво да ядем. Ама тук има кол, който мисля да взема. Този кол беше... О боже, тук мисля, че има нещо повече, но се оказа, че било провал. Провал. Вижте, тази овчица ме е чакала. В моля ти са лопатки, не свършвай. Все едно. Имам ли дърво? Ужас. Нямам и броня, бе. За никъде не съм. Ужас. Ми даде и едно. Може някак си да се качим. Да видим там какво има поне. Що няма пещера? Най-сетне. Хайде дай ти. Просто... Гледайте, зрители, драги зрители, какви са лоши, не искат да ми дадат семена. Това ми даде. Дай семена, гив ми семена, гив. Тук има кол. Колче. Ела при батко. Тук имам чувството, че е сам мултиплеер, все на имена ми се привидях. Кол, къде си? То с кол. Тоя кол е доста. Айде, обрахме кола. Добре, това е добре. Ще вземем вълна, ще направим вълнен диван. И да видим дали има нещо на този връх. Нищо и половина. Нищо и половина. Добре. Фак. Ужас. Как може да се кача там? Имам чакъл! Хайде, качвай се. Така. Хайде. Ето ме мен. Все едно така. Покорителят на Еверест.
Уи! Нищо не се вижда. Бе. Това ще е величествено. Обаче имам един проблем. Сега трябва да намеря храна. Дали може да имаме въглища? Жалко, че не мога да имам въглища. Чай, това сива вълна ли? Сега, че не мога да... Да, светло сива вълна. Уха! Прашчо, май... Виж колко процента ме чакат. Да ги изям. Абе, овцо. Вижте го как ме гледа. Сигурно иска да го изям. Ела тука, бе, ела тук. О, той ми даде едно овцо. Ойо. Give me the месо. Yes, give me the meat. Чакай ме, бе. Добре. Тя доста ми пуснаха. Кокошки! Дай яйце. Дай яйце, бе. А ти ще ядеш ли яйце? Много сте зли. Не ми даде пилешко месо. А ти ще ми дадеш ли яйце, бе? Ти? Някой е пуснал яйце. Ще направя кокошка, ако може. Кокошленца. Ойо. Кокошко, кокошко, кокошко. Добре, тя кокошки как така не удар ги убивам? Добре, колко яйца има? Как така едно яйце, бе? Ти ще ми дадеш ли яйце? Но си лоша. Лоша кокошка. То скоро да го вземем. Защо няма каштурка с селяни? Толкова хубаво ще една каштурка да има. Лошото е, че как виждате, като взимам въглищата ми дава XP, обаче хубавото е, че на 1-3 от 2 или от 3 изимания на кол някъде да си дигнал 1 лева, тук трябва да попадеш 200 часа. Което е изморително. Ужасяващо. Кокошко. Тебе как не съм те видял, бе? Така. Сега вече сме квит. О, извинявам се. Винаги това се появява и ме дразни. И става нощ и трябва да си лягам. И ще си направим една книга. Опа. Опа! Трябва да сложим зарядното, Трябва да сложим зарядното. Трябва да го сложим. Оп, и чакайте. Добре, добре. Айде сложихме зарядното. Готови сме. Имам ли храна тук? О, боже, аз съм имал толкова храна. Аз дори не знам какво има в честа. Направо си излагам. Добре, защо не съм изпекал айрона? Аби какви честове, бе? Е, така май вече става. Ще направим едни оградки. И се надявам кокошки да има. Ето така. Ужас. Добре. Тази ограда. А то дали ще спане пиле? Най-напред трябва да знаем.
Не, бе, не може да се минава. Добре, сериозно. Опа. Така, така. О, боже. Аз не мога да си го нагласа. Добре. Разделе. Разделе. Така, добре. Айде. Прекалено изморително. Ама постигнахме целта си и това е добре. Доста добре. Тези пера ще ги оставим тук. Този яръм ще го изпечем после така. Ще се опитам горе-долу голяма да я направя. Така. Так. Добре, това не може да се разкара от тук, бе. Айде, бе, защо сте толкова лоши, бе? Пам, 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 парам, пам, парам. Относно онази мина, не се щам дали в първия епизод я има или я няма, изобщо нямам идея. Добре, сгрешихме. Така. А не може ли? После ще правим тази порта. Дали ще спалне яйце? Дали ще спалне? Не. И все пак после ще използваме тази ограда за нещо. Обаче... Опа. Добре, защо имам чакъл? Всъщност добре, че имам чакъл с едно. Добре. Сега ще спечем айрона. Айрон, къде си? Айрона, така, айде да видим дали ще стане идеята ми. Май ще стане, не знам, не съм сигурен. Дали за 5 айрона ще стигат по този начин, не знам. Не ме интересува изобщо. Обаче, както винаги забравям да вземам торчове. Да взимам храна. Така. Айде така ще вземем едно. Така. Винаги имаме проблем с храната, който не ми харесва. Иди ми да се гръмна. Пак ли? Добре. Как може да съм толкова завеян? Как? Може. Аз как смея? Да съм толкова завеян, че да не взема торч. Винаги забравям да вземам торч. Торч. Добре, сега съм 6 левел. Тук е много кол. Здравей, кол. Здравей. Си ми приятел, нали? Стара приятели сме, познани се отдавна. Само дето не съм си свършил работата. Тук сега не знам какво съм правил, само че... Абе не знам аз какво правя, че казвам. Само че не знам как... Като съм завършил моята мина, айде ще почнем настрани. И искам да намерим айрон, да намерим ирон
Ирон батка. Батка Ирон. Ако можеш да направя ножица. Тази Ирон батка нещо. И тази тръстика не я използвах как трябва. Направих това, което исках. Защото съм много тъп. Много съм завеян. Това е по природа. Много е гадно. Добре, няма ли най-сетно да намеря малко айран, бе, човек? Айран, къде си? Сериозно? Защо не ми давате айран, бе? Защо са толкова лоши към мен, бе? Сигурно имам 200 стака с камъни. Да. Имам един стак. Един стак. Бе. Сега лопата. Добре, лопатата се свърши. Сега ще почнем пак на стане. Ето така. Кирката ми, горката ми, кирка. Ето за това такова скипнах това снимка, защото беше супер скучно. Само че не съм изобщо сигурен. Отдавна не съм правил клип. И тук има кол. Надявам се, що няма кол наблизо има и айран. Надявам се, ама накрая всичко може да замине. Топ, добре. И изведнъж само както си копая. Изведнъж някаква дупка повие и при мен Ендърман има. И си го представям това. Не, всъщност си го представям. Ето както виждате, това е скучно, че аз сега само си губя времето, за да снимам. Всъщност, добре, не е скучно вече, не е скучно. Вече не е скучно, като намерих айран. Вече е забавно. Всъщност, вече е забавно. Забавно. Само когато намирам хубави неща е забавно, иначе е скучно общо взето. Общо взето ми скучно. Това ще го гледаме после. Защо сега тук в командите просто не напиша home и да се върна, бе? Защо живота е толкова суров, бе? Суров, аз колко айран? Опа, 8 айран. 8 ирон. Ирон 8. Как така не съм взел тия въглища, бе? Добре. Така ще отклоним пътя. За да вземем красивите, прекрасни въглища. Защо не бях попаднал на село, бе? Жалкото е, че гледал съм, че някой селяни за 19 кол дават един емералд. Знаете колко са рядко речни емералда? В 1.3 разбрах, че е 20 пъти по-рядко срещан от диаманта, така че не си представям колко трудно ще е. То било нощ. Така, сега. Добре. Ирона е готов. Добре, сега
Не. Всъщност мисля, че ще стигат 8. Поне аз така си мисля. И тук така ли се праше ножица? Да, обаче айде, няма да правим ножица за сега. Какво ще да правя? Така се прави захар, така се прави... Как се праше хартия? Не се ли прави така хартия? Или е така? Да, така се прави хартия. И ще направим... Какво? Как така? Но как така или така се... Добре, си мисля, че така се правеше ужас. Ще вземем захар. Хартия и захар. Добре, а всъщност какво стана с рана? Той е рана тук. Вече сме 8 левел. Вече сме the best. Няма по... Yes! Обичам те, живот. Обичам те. Обичам те. Обичам те. Добре. Хайде, стани! Защо? Защо кокошките са толкова лоши? Защо ми го причинявате, бе? Защо, бе? Защо, бе? Абе, защо? Кокошка! Здравей! Жалко, че не мога да го прима. Добре, искам да ми изплюеш едно яйце. Сега ще следвам кокошката, докато не ми яде. Дай яйце. Бе, дай яйце, бе. Сега ще язда кокошка. Язди. Ела тука. Ела. Няма да те пусна. Това не пуска ли яйце, бе? Ти що не пускаш яйце, бе? Що не... Дай яйце, бе, батко, бе. Дай яйце, бе. Ела тука. Дали ще го примама? Опа, аз няма как да го примама. Бе, ела тука. Следваш ли, опа? Следваш ли ме? Ела тука. Ела, бе. Ама като види меча... Давай, бе. Дай... О, супер. Дай, моля ти се, бе. Дай, бе. Дай малко, бе. Дай яйчице на баткото, бе. Ей. Язди, кокошка, язди. Ти ми пречиш. Ти си лош. Ти... Ало, супер, тя яйце ще ми ядеш. Дай яйце. Дивни яйце. Дай яйце, бе. Дай. Не мога ли е така? Ако се отдалечи от нея, тя ще даде ли яйце са? Да не я плаша. Нема гледай, бе. Това стана с яйцето. Това е кроси роуд. Дай яйце. Хайде, де. Дай яйце. Не, бе, не ме гледай. Сигурно те е срам пред мен да изсереш яйце. Дай яйце, моля ти се. Моля ти се, бе. Дай яйцето ми. Не ме гледай така, дай яйце. Ще ти притисна тук и докато не ми дадеш яйце, не става работа. Чуваш ли? Не ме гледай така. Не ме гледай. Дай яйце. Айде ще пусна. Айде, бе. Я да си спи. Айде, добре, ще съм... Аз да не заседнах. Айде да пусни яйце, бе, кокошки, бе. Просто, че си Простата кокошка. Тук има още една. Ще дадеш ли яйце, а? Направо да те убия. Те ми имат разтика и ходя само заради това. Надявам се до тогава... Майку! Значи, тук вие сте се... Така ще играем, а? Ела тук, бе. Ти яйце. Няма ли някое яйце да ми даде, бе? Ти си много добра. Тебе ще се възнаградя. Точно теб. Специално. А другите да ви награждавам ли? Да ви награждавам ли, бе? Да ви награждавам ли?
Ети една награда, ети на тебе една награда. А ти? Дай яйце. Ети на тебе. Сега се надявам... Тук какво е това? Това да не биде... Ооо! Ела при мен XP. XP. Ела тук при батко. Така. Браво. Браво на XP-то. А сега, ако оная кокошка не е дала яйце, ще я халосам. Едно хубавичко. Ако тя е дала яйце, благодаря ти много. Сега шанса да ми се увеличи двойно. И ще убия. Съжалявам, кокошки. Мислиш? Добре. Имаме две яйца, имаме два шанса. Yes! Аби все едно и една е достатъчно, така че аз така мога да си пливам и излизам. Така или иначе. Yes! Yes! Кокошка! Пусна на айрона, бе. Ти си ми дал айрон. Айрона се прибива. Прибива. Айрона се прибира да почива. Сложим така. Този кол ми харесва тук. Добре, доста месо. Сега трябва да направим и хартийки. Да направим и захар, да приберем нашата продукция, всичко да приберем. Така. Добре, ще се опитам. Изобщо не помня, ще се опитам да си направя стрела. Така ли се праше? Не бе, не се ли праше така? Или така? Нищо не си спомням. Не знам как да си направя стрела. Срам и позор. Не. Така, бро. Добре. Ето клечките тук. Торчета ще си взема. Добре, какво ми е кафява вълна? Не знам, само често само. Щом съм го взел, аз съм много тъп. Но това сега тънките ли са? Абе, добре, какво бе? Как ни ме... Не, добре, тези трябваше да си останат на следно. Това значи да си тъп, или пък не тъп, а недосетлив, несъобразителен. Ние ще поставим стъклата на правилното място. Сега се връщаме всичко, което сме взели, да не бъдем лоши към природата. Като това. Тази кокошчица ще отглеждам. Опа, дървото ми е готово, бе. Дървото е било готово. Мисля, че този сървайвъл се развива добре. Ще правя още сървайвали в сървъри, най-вероятно с братовчет ми. И така ще стане, надявам се. Елате, дърва. Елате. Сега обаче трябва да взема и друго. Къде ми е кокошката, бе? Тя била тук как ма стресна. Кокошки, не ма стрескай, не ма. Опасна си, бе, кокошки, бе, опасна си. Стрескаш хората. Как така, бе? Как не те е срам да ме стряскаш? Аз си грижа за теб, давам ти храна. Спалнах те. Направо. Как да не се срамуваш от тази кокошка? Охо. Добре, мисля, че това ще е достатъчно за сега. Да, достатъчно. Айде да видим тук дали още нещо ще даде. И не. Да. Сега ще го посадим. Тук има ли яйце сега? Ти не даваш ли яйце?
Виж каква е красива, вижте каква е красива кокошката ми, бе. С грамадна глава и малко тяло. Добре, да видим. Ще си направим ние дървенца. И така ще стане работата. Добре. Тук всъщност нямаше ли... Да, брадата беше там с едно. И сега ще направим изобилие от дърво. Да, бе, едно изобилие, че нямаш това. Всъщност, добре си с дървото. И то доста. И се радвам. И това е добре. И добре се развивам. И съм про. И да. И да, аз съм про. Имам 14 айрон. Имам айрон меч, който... Ако се чуете защо не го използвам, всъщност аз обичам да си пазя работите. Те са скъпоценни. Не, шегувам се. Ще го изкарам. Ще го изкарам в битка. Ще го изкарам в употреба. И... Ага. И това беше епизодът. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се за мен, дайте палец нагоре. Да се изкъпем. Дайте палец нагоре, харесайте клиповете ми. И това беше всичко. Това беше. Ще има още нови епизоди. Повтарям пак, абонирайте се. Don't forget to leave a like. И това беше всичко. До скоро. Или пак по-скоро. Бай-бай!